Здравейте, съм Веско Станков, с повечето добре се познаваме. Тук уикендите при доктор Емилова правим кулинарните училища и лекциите на здравна тематика, разходките също с дивите растения, утре в 11 часа ще е с мен, както и други ден. Рецептите сравнително бързи, повечето от тях ги използвам вкъщи. Често. Знам, че работят, знам, че са лесни, знам, че ще се справите лесно и без да имате някакви специални кулинарни умения. Идеята на това кулинарно училище не е толкова да споделяме някакви супер сложни, впечатляващи като Инстаграм снимка рецепти, а по-скоро такива, които можем в ежедневието да приложим вкъщи. Съвета ми, ако искате да си правите хубави сосове, да си имате хубав блендер, който върши работа високоскоростен. Това е едно от най-важните като уреди неща в кухнята. Другото е удобните, там знаете, ножове, дъски, мултикукъри, кой каквото му е удобно. И най-вече, това да го знаете от мен, правилните продукти да ги имате в наличност. Можем тук много да си говорим на тема кое е здравословно, кое не. По-скоро това е целта на лекциите. На кулинарните училища се опитваме, доколкото е възможно, да ви покажем как да използвате максимално много цялостни храни. Какво е цялостна храна? Малко е трудно да бъде дефинирано това понятие цялостна храна. Единият вариант да кажем нерафинирана. То пак не звучи много точно. И за това ще кажа на доктор Майкъл Грегор определението за това какво е цялостна храна, поне според мен не е близо до истината. Нищо полезно не е премахнато и нищо вредно не е добавено. Това е цялостна храна. В повечето случаи говорим за пълнозърнестите продукти, когато не са им отнети триците и зародиша. Знаете, пълнозърнестите продукти, кои са просото, киноата, пшеницата, лимеца, кафявия ориз, дивия ориз и така нататък. Бобовите растения, ядките, семената, плодовете и зеленчуците. Като кълновете можем да ги вкараме към зеленчуците, водораслите и гъбите ги вкарайте вие където искате като група. Но и те също се приспадат към цялостните храни. Нещо много важно. Никой не може да бъде идеален, а малкото хора, които се опитват, изпадат в парадокс. Че човек, ако се храни по идеален начин, много не е социален. Освен ако не ви се налага, ви препоръчвам в началото изградете навици да се храните с цялостни храни, но нека 80-90% от храната да не бъде каквато трябва, а останалата оставете от време на време да я използваме, защото наистина има моменти, в които човек не може да контролира външния свят. Говорейки това нещо обаче, отначало е хубаво човек да изгради един хубав фундамент, което означава наистина, както и доктор Емилова много често ви препоръчва тук на вас, поне няколко месеца да се оставим на възможно най-изчистения начин на хранене, за да може след това сами да видим какви количества от тази другата храна нашия организъм може да поеме така, че да не ни влошава здравето. В днешно време, и се мерят думите много внимателно, особено в умерените географски ширини, количествата ултрапреработени храни и количествата животински храни седят в такива количества, в каквито никога не са били консумирани в исторически план. Поради две много прости причини. Когато минем преди индустриализацията, в периода, когато не е имало това автоматизирано произвеждане на храна, животинската храна и тези, които ги наричаме сега junk food, ултрапреработените храни, са се наричали по друг начин. Тук много от вас са идвали по-често. Как ги наричахме тогава? Как сме ги наричали? Аз съм бил жив, разбира се. Това говорим за преди 100-200 години. Наричали сме ги празнична храна. Не е имало junk food. Поради простата причина, че те са изисквали изключително много енергия, за да ги има на трапезата ни. Ултрапреработените храни, като захар, като бял, нали знаете, че белият полиран ориз е бил привилегия само за най-високите касти в Азия. Захар в България дори не е имало. Или ако имало, тя била изключително скъпа, да не говорим за солта, да не говорим за някои подправки. Да не говорим за бялото брашно и така нататък. Животинската храна, обикновено хората са си убивали животните, за да ги консумират по празници. Имало някакъв повод, не е било ежедневие. Големия проблем, когато се опитваме да се храним с растителни храни, идва от това, че те много често имат пореста структура. Какво им предвид по това? Колкото мазнини им сложите, те толкова попиват. И много често, когато хората минем и започнем да се храним с много растителни храни,
Без да искаме в началото, започваме много често да посягаме към бутилката с олиото, с зехтина, въобще с така наречените екстрахирани мазнини. И пак ще ви го дам този пример. Става ли е тежко от пържени тиквички? Според вас тиквичките ли са проблема? Или олиото, което колкото сложиш те тиквичките го поемат? Или пържен патладжан? Яли ли сте? Това е много тежка храна. Къде е проблема в така наречените екстрахирани мазнини? Пречистените мазнините, тези, които са извлечени от растенията, чи от животните, свинската мас, така модерното вече ги, кравешкото масло и така нататък, кокосовото масло, палмовото масло, олиото. Проблема е, че те нямат фибри, не водят до такова голямо чувство на ситост, както цялостните храни, и ние без да се усетим много лесно може да прекаляваме с калориите. Тук ми се е случвало някой да ми каже: Веско, аз постих и надебелях. Няма нужда да ми кажеш как си постил, аз знам. Това, че си извадил тиквеника от баницата с тиква от тавата и капел олиото, това не е най-добрият начин, по който ние можем да приложим тази диета. Втората много често срещана грешка. Минаваме основно само на плодове и зеленчуци. Ще се храним само с салати да отслабваме. Някой от вас опитва ли се с салати да отслабва? Честно. В един момент какво се получава? Знаете ли? Без да искаме, салатите ги правим по-калорични от основните ястия. Много зехтин, риба, тон, консерви, рокфори и така нататък. И в един хубав момент отново отиваме в посока на прекалено много калории от животинска и от преработена растителна храна. Проблема големия е как да се научим да си овкусяваме бобовите и зърнените растения, които според мен трябва да са ни основата като калории, основата като минерали и витамини да са ни плодовете и зеленчуците, а ядките и семената, които дават мазнинката, да са ни за овкусяване. Ами да се научим бобовите и зърнените, както и салати, да ги овкусяваме с цялостни храни. Много лесно става, когато си правиме разни сосчета, разни поръзки, които днес ще видите и така нататък. Тоест ядките ви препоръчвам вместо да ги използвате с шепи да ги ядете, защото рано или късно ще ви стане тежко. Не може всеки ден да изяждаме големи количества ядки, повечето хора храносмилателната им система не го понася. Но това, което можем да правим, е да ги вкараме в сосове и в дресинги. За съжаление, пак, ако си купим едно песто и обърнете отзад съдържанието, ще видите, че основно съдържа олио и сол. И вода и така нататък. Не, че няма и други продукти в него. Когато си го направиш къщи, ти контролираш какво слагаш в организма си. И много по-лесно става. Между другото, не си мислете, че ще губите време. Ако сте си набавили, когато трябва продуктите, ги имате в наличност, тези рецепти стават за 5 минути. И тук много често ми задава въпрос: Веско, с каква мазнина да готва? В повечето случаи аз отговарям с никаква. Вкуси след това храната. Виж кои рецепти не изискват вкарването на олио или на много количество мазнини и след това добави под формата на дресинги. По естествен начин ще свикнеш да вкарваш по-засищаща и по-малко преработена храна. Пример ви давам. Яли сте ядки с приятелки. Седите, цъкате семки или някаква ядка ядете и малко след това вече не ви се вечеря. Вас ви е тежко. Същото количество мазнина. Ако го изкарам от тези ядки и го сложа в една салата от домати с олио, например, вие ще изядете само за да ви запали апетита. Изобщо няма да ви засити. А калориите, които ще извлечете от екстрахиране от олиото, са много повече, отколкото от слънчогледовите семки. Защото слънчогледовите семки са балансирана храна. И мазнините там са заключени в така наречения хранителен матрикс. Имаме и протеини, и въглехидрати, и фибри, и антиоксиданти. Това всичкото, събрано заедно, върши идеална работа. Сега, първата рецепта за днес. Това е една много лесно за направа поръзка. Аз ви предпоръчвам да използвате основно орехи. Сега имате два подхода. Най-здравословният е да накиснете суровите ядки във вода и след това да ги изсушите, да ги дехидратирате. Това е единия вариант. Ако все пак не ви се занимава с това, не е задължително, съответно сега ще сложим 50% сушени бадеми и 50% изсушени орехи. Сурови. Общо взето към 200 грама ядки в момента ще сложим в нашата смес. След това, тук ще сложим
на вкус, просто колкото ни е вкусно на нас, но няколко щипки кимион в цялата смес. Имайте предвид, че той, ако прекалите с количеството, ще започне леко да нагарча. Затова все пак не прекалявайте. Щипка морска сол, смесена с щипка чесън на прах. Слагаме чесън на прах, за да не вкараме влага в тази рецепта. Трябва ни суха като поръска, която много лесно може да замести пармезан и каквито и да било там сушени настъргани сирена, в каквито пожелаете вие рецепти. Така. И последното нещо, хранителна мая. Хранителната мая придава този леко ферментирал, леко така наречен умами. Има спор още дали има такъв вкус умами или не. Не знам дали са чували за него. Азиатския привкус. Ще сложим 2 супени лъжици на това количество хранителна мая. И вече нашата поръска идеално ще си дойде на мястото. И ще можем да се вкусяваме много видове храни. Много често хора, които пробват тази рецепта, дори да не са яли никога растителна храна изцяло, нали? В смисъл да целево да са се насочили само към веган храна, им става толкова вкусно, че си ядат с удоволствие и си правят тази поръска вкъщи. Пускам те, но понеже в ядките в началото могат да се замажат на дъното, а пък другите да останат по-едри отгоре, защото високоскоростният блендер лесно го прави този ефект, от началото просто пулсирайте. Така. Това общо взето ни е цялото готвене. Сега, виждате ли с колко време става? Що става за 1 минута? Даже няма и толкова. Някой се сети ли, що става за 1 минута? Щото ги имаме продуктите, да. Може да си направите всяка вид макаронени салати или нахутени, нали знаете, нахут макарони, всякакви зеленчуци, това да ви е поръскате отгоре като студена салата или ястие. Може да го използвате като поръска върху някой вид лазаня, което сте направили, но просто след като изкарате от фурната, тогава поръсете. Просто е ръсеница. Където бихте сложили един пармезан, спокойно това нещо влиза в употреба. Така. Ще откриете нещо много интересно. Че когато солта е суха, както в момента, тя е по-силна. Просто не се е скрила в ястието. Съвета ми е, защото според Световната здравна организация от 3 до 5 грама сол е лимита, който би трябвало да консумираме на ден. Повечето хора много лесно го преминаваме този лимит. Това е една от основните причини за високото кръвно налягане в момента. Епидемията от високо кръвно налягане сред хората. Наред с стреса, кофеина и така нататък. Опитайте, доколкото е възможно, да не вкарвате сол в храната, а с тези дресингчета и поръски да вкарвате в малко сол отгоре, така като е пипне езика, усеща, че е много по-солена самата манджа, разбирате ли, самото ястие. И така няма да прекалявате с солта. Следващата рецепта. Тук ще ви кажа защо това ми е може би, показаната рецепта на нашето кулинарно училище. Млечните продукти със сигурност ги консумираме в изключително големи количества. По начин, по който в миналото наистина са били много по-рядко като явление. Да не говорим, че по нашите географски ширини кравето мляко не е било толкова разпространено, колкото овчето и козето, нали знаете? Така, нали знаем, че то е по принцип по-полезно от кравешкото. Можем обаче, ако сме свикнали да си правим често рецепти, които имат подобен вкус, да си ги направим на растителна основа много бързо вкъщи. Много лесно е, когато имаме кашу. Кашуто много често го продават като сурово, но то не е. Пишат го сурово, защото не е печено. То бива 2 вида. Попарено, поне на българския пазар, попарено и такова, което е печено с сол. Съвета ми, накиснете го максимум за час-2. Даже ако ви е мощен блендера, просто го измийте хубаво. Няма нужда да го накисвате за 12 часа, защото не знам дали сте забелязали, то никога не се съживява. Не става хрупкаво като суровия бадем, ами става все по-меко и по-меко. Но, и да сте забравили, го казвам, няма смисъл да се притеснявате, просто го измийте добре и всичко ще дойде на своето място. Но тук сега ще сложим към 150 грама кашу, една скилитка чесън. Всяка една, между другото, в тези рецепти, съставка, като изключаме ядките, би могла да бъде
премахнат. Ако не обичате чесън, просто не го слагайте. Но когато готвим на растителна основа, той един, понеже съдържа много сяра, придава точно този по-стимулиращ вкус, който обикновено и животинската и преработената храна има, и човек прави по-лесно прехода, когато често в рецептите слага лук или чесън. Има хора, които имат по-чувствителни стомаси. Лука и чесъна съдържат едни вещества, наречени фруктани, които бурно ферментират в червата ни. И знаете, че по някой път, ако ни е зле на стомах, от лук и чесън може да се подуем, да се оригнем, да имаме газове, да ни е неприятно. Да го знаете от мен, има едно луково растение, което не е богато на фруктани и няма чак този агресивен ефект за хората с по-чувствителни стомаси. Аз не съм от тях, но има и такива. То се нарича прас. Празия лук може спокойно да го замесвате в много рецепти, особено когато е готвен, няма да ви натоварва толкова много храносмилателната система. Тази рецепта, когато е зимния сезон, става много добре и с сушени червени чушки, които пък са брани обикновено, когато са били в сезон. Но сега в момента, понеже сме в разгара на лятото, с удоволствие може да ползваме сурови пресни червени чушки. Много вкусна става самата рецепта. Значи, като обем говоря, колкото ядки, горе-долу толкова пресни чушки, защото като кажа една, те са много различни като големина. Но горе-долу като грамаж и като обем с ядките са еднакви. Така че горе-долу сложете едно и също количество. След това, много важна съставка. Предната рецепта, защото млечните продукти, като изключиме прясното мляко, освен че са млечни, и животински, какви са още? Ферментирали. Трябва да има нещо ферментирало, за да докараме този вкус. Разбирате ли, на повечето рецепти? В предната рецепта сложихме ферментирал продукт, който се нарича хранителна мая. В тази рецепта ще сложим ферментирал продукт, в случая терияки сос. Може да си сложите мисо, паста или соев сос. Като отваряме една голяма скоба. Качествен, естествено ферментирал соев сос. Като ако може избирате тези по-леките варианти на мисо паста или на соев сос, като тези тип зелените диспенсери, които са, защото имат по-малко сол. Видите ли в съдържанието да пише натриев моноглутамат или MSG, не е вашия продукт. Така. Добавяме около 2 супени лъжици. Мисо паста или соев сос. И сега, водата, която ще добавим в тая рецепта, не мога да ви я кажа още от самото начало. Първо, за какво ще го ползваме този сос? Ако ще го ползваме за заливка вместо сиренето или кашкавала, или моцарелата, върху лазаня, върху пица, трябва да го направим много по-гъст, за да не попие. Ако обаче искаме да направим сос за спагети, правим го много по-течен. Но моят съвет като начало е следния. Първо, зависимо от това дали сме сложили сушени или пресни чушки, количеството вода ще е много различно. Едното ще поеме, другото ще отдаде вода. И второ, много по-лесно човек да добави вода, отколкото да отнеме, така че внимателно с количествата вода в началото в блендера, защото после ще се наложи да компенсирате с повече продукти, за да докарате гъстотата. Разбирате ли? Като за начало ще сипем съвсем малко вода. Горе-долу колкото до ръба на ядките. И пускаме блендера. Сега горе-долу ще го оставим средна гъстота, която аз бих използвал, за да го сложа върху, примерно, пица. Ако го изпечете в скаричка тип парти грил, нали сте яли кашкавалки? Или пък го сложите върху пицата отгоре и го запечете добре във фурна, се получават точно тези кафявите петънца, които прави сиренето. И вкусът е невероятен. Пак отново не коментирайте пред никой какво е преди да пробва, ако сте социални, така и повече хора го предлагате, за да може с удоволствие да го опитат и да си кажат мнението. Сега всеки от вас също може да направи това и да каже какво мисли по въпроса. Внимавайте с съвременните канали, защото ако сме ви убедили да се храните с повече такива храни, за съжаление, има много Инстаграм и Фейсбук и Ютуб канали и какви ли не, където прекалено сложни, прекалено трудни за изпълнение рецепти с много красиви снимки ви се представят и много често хората, пробвайки това нещо, виждат, че е много сложен начин на хранене и се отказват. Да го знаете от мен. Работи това, което е лесно и не ни натоварва ежедневието.
Затова съвета ми към вас е: пробвайте кое е вкусно и лесно за направа и почнете от него. Изградете си един хубав фундамент и тогава вече надграждате отгоре. Резултата, ако почнете с сложни суровоядски рецепти, с много сложни торти, едни такива сложни лазани с дехидратиране, пък, които изискат половин ден приготвяне, най-вероятно ще откажете. Но ако човек се прибере вкъщи, свари си едни оризови спагети, или нещо много просто, извади си един плик замразени броколи, свари си едни картофи, сложи ги в тавичка, върху хартия запечено и това го сложи отгоре като топено сирене и го запече в фурната, гарантирам ви, че това нещо няма някой да остане безразличен на трапезата. Говорейки това, пак да повторя, тези две рецепти са за овкусяване. Да не си навърти някой 2 кила от този сос и да чака да слабее. Няма да му се получи. Но когато това е към плодовете, зеленчуците, пълнозърнестите и бобовите растения овкусяване, хем няма да прекаляваме сядките, хем ще ги изяждаме с удоволствие. Окей? Днешното кулинарно училище, хайде да го кажа така, имаше изобилие от протеини. Хранителна мая, ядки. Изключително качествен източник на протеини. Обаче какво идва с многото протеини в ядките, за съжаление? И много мазнини. И ни става тежко. Затова съвета ми към вас е: използвайте ги до овкусяване. Най-добрият източник на протеини все пак завинаги ще си останат бобовите растения. От растителния свят говоря. Окей? Окей. Благодаря ви днес за вниманието.